И здравейте хора, аз съм XHunter.bg. Това е нов канал, в него ще качваме с един друг човек. Да. И сега ще играем рафт. Така. Просто така ще кажа сервера. Това де. World. Не знам друго как се казва. И сега почва играта. Какво да обясня за играта? Тя още взето е така. Оцеляване. Игра, нали, с оцеляване. Има на кой, ние сме на един сал, ако мога да го кажа. И тая кола ни яде от сала. Мисля, че идва не. И идват айтеми от най-различни страни. Но мисля, че от една само. Не съм много сигурен. Аз имам един World, който е развит. Преди една седмица мисля, че го развих. И сега тук да съберем айтемите, които можем. Айде, буре. Сега основните неща. Първо искам да направя това. Всъщност. Не, нямам за въже. Нямам листа. Така. Нищо не хванахме. Yes, ела тук. Добре. Първо аз мисля да си направя спир. О, фак, нямам скрап. О, скрап. Бързо. Така. Да хванем скраба и да си направим първо спир. Вот там още на въже. Окей, правим въжето. По-бързо, защото тая кола не се знае кога ще дойде. Yes, направихме спир. Вече няма от кога се страхувам. И ето е там колата. Надявам се да ни дойде много бързо, защото сега тук като айтеми и тук ще ми пречи само, защото в началото е много гадно, когато дойде. Началото винаги идва. Аз не съм си апдейтнал рафта, още съм с старата версия. Но май ще го апдейтвам и така да ловим дъска. Идва ли тая кола? Не. Окей, взехме бурето. Така, сега трябва да си направим такова water purifier, не знам как се чете. Амага, това беше. Това е съобщение от Google май. Или не знам вие дали го чухте, вземе тая. Сега вземем нужните ни материали, които ни трябват. Идваш ли? Къде е тая кола? Много ми е важно, не знам къде е. Не, нямам въже. О, скрап нямам. Не идва. Или идва? Не идва. Аре де. Трябва ми още едно листо. Бъчва. 2 бъчи. Да, има 2 бъчи, които наближават. Там виждам листо. Ето я приятелската ко. Ела тук, мръсник. О, аз ще умра от жажда. И от огладняване или от храна.
Yes, имаме това за водата. Ще го сложим някъде тук. Сега ще ни трябва такова чашка. Yes, имаме. Имаме нужните неща, хора. След тук си правиме чиста вода. И да. Ще е много важно да направя чук, с който да го направим по-голям салат и да репейрваме дъските, които ще бъдат ако щупи. Що идваш тук, бе? Така. Скрап. Метал мисля, че ще е най-важен в играта, защото... О, не. Най-гадното, че тук няма респаун като Майнкрафт и като умреш от жажда или от храна или от губене на кръв или там каквото и да. Game over и отначало пак трябва да почнеш. Аз имам един safe world, където винаги мога да си продължа там. Ето, идваш. Ела. Топако. Да, също. Водата стана ли? Да. Сега отпием вода. Окей, мисля, че вече можем да си направим и това за... Окей, направихме си и такова за риба, където да си готвим риба. Въдица. Ще ни трябва също тук. Трябва ми въже. Окей, имаме въдица, имаме храна и просто... Чакай, така беше. И вече ни е по-лесна играта, защото с храна, с всичко... фанах ли някаква риба? Чакай, искам да видя. Сега не мога. Да, фанах една риба. Да сложим да се опече. Пием малко вода и да си направим чук. Yes. Ето foundation. Трябва ми foundation, да. Аре, окей. Сега тук да разширим малко салат. Трябва ми дъски и въжета. Въжета не можем да си крафтнем. Бъчвата отмина. Забравих да я взема. Семета, ще дойде още една. Заребих се по тази игра. Гледах клипове на много ютубъри. И реших да я сваля и да снимам и аз. Защото, да я знам. Готина е играта. Плюс това мисля, че е FPS игра, която... Не знам, не лагва много. Въпреки, че на мен малко по-бавно ми върви, защото в смисъл с нови апдейт ще ми върви по-добре. Риба, защото я чух. Бъчва. Окей, ето го и нашия приятел идва да кълвема. Ти какво ще правиш, бе? Нещастник. Роуп. Само да направим, повече не можем. За малко да хвана дъските. Едната я хванах.
Но ми е интересно в тази игра дали има остров. Ако има, ще бъде много готино. Тук отдолу минава диска, взеха. Имам картофи, имам всичко. Да налеем вода. Бучвата. Окей. Сега да трябва да ям. Алат, къде са ми? Ето. И да хванем малко риба да си имаме. Магаре. Окей, да правим фундейшън. Въже. Ще трябва много така. Листа, ето. Не, това е скрап. Не. Идва. Изпуснах листата. Идва буча. Може в нея да има листа. Ето тук да построим огром. Сериозно ли? Ще мине из тука, бе. Гаднако. Окей, мисля, че имам за едно въже, но не знам дали ще ми стигне. Да, за един фундейшън ще ми стигне. Мисля да се максна. Така се мята въйца. Да фаним повече риба. Окей, 3 риба. Мисля, че ще не стигне. Аре. Фани тази дъска. Окей, мисля, трябва да си направя чест. Как да го сложа? Тук е така. Да. Мисля, че така е окей. Сега нямам проблем с водата и с всичко. Тук ще слагам рибите и нещата, които не ми трябва за сега. Амаре. Тук. Не, дъските ще ми трябват 100%. Тая кола само да не дойде, че много ме е страх. Че може да ми изкълве всичко. Ето е. И най-накрая дойде, приятел. Бегай от тука, бе. Нещастни. След още малко да поснимам и да приключвам с епизода. Сигурно ще построя едно така за палмово дърво. В смисъл, не знам как се води сементая. Окей, имаме риба, имаме всичко. И мисля да направя по-голям фундейшън. Но ще ми трябва въже. Тук май ще се повере. Чакайте,
О, ще идва жета, ще ни трябва и то много. Бъчва. Yes, хванах я. Ей, там има листо. А не, това е скрап. Листо. Бях прав. Не. Въже ми трябва, въже. Колко въжета всъщност, че не можах да видя. Минава листо. Я взех. Трябва да си направя айтем нетове. Хищ няма да излезе направо. 4 въжета. Това мисля... Не знам. Мисля, че около 8 листа ще ни трябват за 4 въжета. Идваш ли, бе? Идваш ли? Гадна кола. Аз знам един трик как да я убия. Като отида в водата и тя... Всъщност ще уби малко демейдж тая кола и мога да я убия и да взимам месо. Ама другата веднага идва почти веднага. Окей. 4 въжета, да крафтеме 2. Още 2 такова листа ще ни трябват. Ето го едното. Листата после много лесно се хващат, ама сега много трудно, защото все пак е още началото на играта. И мога да построя това още в началото. Окей, имам паузи видове. Ще ви кажа къде са ми паузи видовете. Мислих, че нещо яде от тая вода. Посадих, нали? Да. Да направим една готова риба. Да сложим. Правя една готова риба. Да си имаме за други епизод. И вижте, палмата малко пораства. Гъвищи ми ръцете на сянката. Изпуснах бъч. Не, ти ли само сега ще ми се довлечеш? Аре бе! Не бе, 2, бързо! 2, давай. Давай още един път, се трябва да ги репейра на всичките. Заради тая кола. Мале, тая на колко малко е останала. Нека така да остане за сега. И хора, мисля до тук да приключвам с този епизод. Ако ви е харесал, дайте лайк. Това е първи епизод за този канал. Да, надявам се този епизод да ви е харесал. И може да посетите другия ми канал. И чао!